Обожавам момента, когато пристига нова кутия с козметика. Този път си направих малък подарък от Христина Cosmetics, българска марка с натурални формули и страхотни аромати. Първото, което ми ухае още с отварянето, е ягодовият мус. Подаръчен комплект, който изглежда толкова вкусно. Ароматът е сладък, свеж и супер нежен върху кожата. В него има пилинг за тяло, крем за ръце и стъпала, душ гел и крем за тяло. Следва нещо цитрусово. Пилингът за тяло Citrus Blend. Енергизиращ с естествени масла и частици, които правят кожата мека и сияйна още след първото ползване. За косата избрах хидратиращата маска с арганово масло, спасение за третирана и суха коса. Ухае божествено и придава блясък без да отежнява. И не на последно място, органичната розова вода. Истинска класика. Освежава, тонизира и оставя кожата копринено гладка. Обожавам да откривам български брандове с качествени натурални продукти. Аромати, текстури и усещане, всичко е 10 от 10.